напълниш кръста и напичка. Аз не знам английски, търсил съм политическо, не знам. А то Google преводача го превежда буквално. Google преводач става само за думи. Ако ги изпуснем защото от другата, направо ще се... То лава ли на мен? Той при мен имаше, ама няма да пръсти аз. Ама мързеше да си направя. О, Боже, забрави за вратите. Чик-чак, чик-чак.